Проправям си път през една вече създадена пътечка в житата и идваме до стълба, където няма посято и съответно е по-слаб зеления цвят. Отдалече би могло да бъде прието като кръг. Продължавам същата посока по съществуващата пътека, подчертавам. Ето я. Връщам обратно. Значи около стълбовете, които са неизползваеми към момента, съществуват такива ареали от диви треви. Ето така, същата ситуация. Ако нещо би могло да се наблюдава, то би могло да се наблюдава точно с хората, с които работих от обекта, който е ето тук. Но те нищо не са видяли и смятат това за измислици. Същата ситуация. Ако стане суша, тези треви първи ще пожълтеят и ще създадат илюзията за изкуствено създадени пейзажи. Уви, това не е така. Ето тук има по-малки развити стебла, но като цяло липсват такива кръгове. Ето цялото поле.